Плашилото Сета отново възкръсна. Става дума за всеобхватното економическо и търговско споразумение на Европейския съюз Канада. До 95% от метата се очаква да паднат. Това добре ли е за европейската економика и българската? Скандалната дискусия, която се разгоря в Европейския съюз преди три години, заглъхна и сега. Пак протести на неправителствени организации, които вещаят черно бъдеще, най-вече за българското селско стопанство. Поводът тихо-малком гласуваното на първо четене споразумение в Народното събрание. Какви твърдения лансират недоволните в публичното пространство, че сета ще бъде бухалка за малкия и средния бизнес? Че от Канада ще нахлуят генно модифицирани семена и храни, че те не са длъжни да спазват европейските стандарти и фитосанитарните изисквания, че Канада, да, е огромен пазар, но и заплаха с огромното си производство на селскостопански продукти, които ще ударят точно у нези в Европейския съюз, които едва оцеляват на общия пазар. Споменава се в носа на говеждо месо и нататък. Какво чухме като отговор още преди три години от привържениците на сета? Мария Габриел доста обтекаемо и недобре аргументирано от твърдение, че Европейската комисия няма да допусне стоки, които не отговарят на европейските правила, пакамо ли генно модифицирани. Но не цитира къде точно е казано и как точно в тези 2300 страници, които съдържат правните норми, разписани между двете страни. И защо тогава, ако това е така, Борис Джонсън категорично отхвърля спазването на евростандартите след Брекзит? И какво иска? Споразумение като това с Канада. Някак с половиността някои наши економисти поднесоха успокоителното хапче, че външната ни търговия с Канада има незначителен дян, по-малко от 1%. Изнасили сме някакъв сешарен слънчоглед, етерични масла, малко сирене, а пък внасяме предимно скариди и леща. Добре, но обменът няма да остане същия след влизане в сила на споразумението ако на европейския пазар се появят количества храни, макар и обвързани с квоти, дали няма да ни изтине мястото нашето на България? Една сериозна, много сериозна економическа крачка към по-отворени пазари. Защо се дъвче от лаици? Момчил Неков, бившият евродепутат, изрече отговора още преди три години, но въжащ с пълна сила до днес, цитирам, Българското правителство не организира нито една обществена дискусия и не представи никакъв анализ и оценка на риска от това споразумение. Няма промяна майната му на обществения интерес. Питали хората какво означава появата на така нареченото инвестиционно съдилище, един вид арбитраж между големите корпорации, които ще се жалват в него, ако някоя европейска страна засегне печалбите им. Обаче, страните членки не може ли да се жалват срещу корпорациите? Разбира се, аз също не съм чела унези 2300 страници на договора. Обаче, само 14 европейски страни са подписали споразумението. Германия и Франция, големите, и те се ослушват. Защо ние сме по-католици от папата? Евродепутати признаха, не всяка страна ще спечели от а България. Без експертни отговори ще се вее плашилото Сета.